Сега, tu е светещата стрела, която трябваше да пробваме на практика. Сега вече няма слънце и е по-така мрачно времето и по-добре ще се проследи на практика как действа и дали въобще действа и нещо. То всъщност действа, но това е самоделка и може и да не стане. Но ако стане, може да ги... Не е трудно да се направи светеща стрела. Сега ще я пробваме на практика. Готово. Дай. Я да отидем. Намерим. Я ще я пробваме на топ. Добре. Да, само дали не се виждаме. Ами сега не се вижда още. В смисъл, че вижда се светлината. Вижда се. Ще отидем при нея. Да. Да. Вижда ли се там светлина? Вижда се, да. Чакай да я доближа.